Здравейте хора, аз съм Никита БГ и днес ще отваряме клан Battle Chest. Функи, който е... Само да му видя просто... Приема го. Опа. Без да искам. Добре, няма нищо. Както виждате, съм отворил този Epic Chest. Последната карта падна ми се това. Конспел и Болъра си го ми паднаха 3. Добре, нека да започваме с 75 голд, 1 Фолдрайдер и 9 Барбориана. Окей, и клан Battle Chest. Да започваме. Само да реквестна Minion Horse. Надявам се, че някой ще ми ги донесе. Добре, и нека да започваме с клан Battle Chest. 1620 голд. Wizard. 6 Bomb Tower. 3 Mosquitor. 6 Fireball. 8 Ice Golema. 3 Conspela и сама картата 240 Royal Giant. Добре. Няма да апгрейдвам Conspel, защото не мисля, че ще ми потрябва. Но бих се радвал и на Болър. Ще го вдигна 3 левел. На Epic Sunday ще реквестна принц, дано някой ми го реквестна, да го направя левел 4. Левел 4. Така. О, да. И Giant ще го ползвам за напред. Често казвам. Добре. И това е всичко. И чао, хора!